Думите в момента ми бягат. Да изкажа своето дълбоко човешко чувство на благодарност към Марта. Защото този благотворителен концерт го направи Марта. Го направиха всички тези прекрасни млади момчета и момичета, наши деца, със своя нескрит талант, със своите способности. Те показаха, че това са гласовете на България, това са танцорите на България. И обичта и вярата, която те разпръскваха тези няколко часа сред нас, е тази сила, която ни дава надежда и упование, че Марта ще бъде една от нас. И аз съм убеден, че сега в навечерието, когато съвсем скоро ще отбележим 24 май и малко по-късно и фестивала Деня на розата, следващата година Марта ще бъде царицата на розата на град Карлово. Искам да благодаря на директорите на всички училища от град Карлово и град Сопот, които прегърнаха незабавно тази благородна идея. Да набавим средствата, за лечението на Марта, нашата Марта. Искам да се възползвам от възможността и да обявя към настоящия момент какви средства са набавени. Към момента са отпуснати, извинявам се, ако пропусна случайно дарителите, Министерството на отбраната приведе 40 000 лева. Военнослужащи от 61-а бригада към момента сме събрали 8 000 лева. Другата част от нашите колеги, които в момента изпълняват вашите близки мисия далеко от нас в Кандахар, приведоха, изпратиха вчера 1500 долара. Съвместното командване на силите днес приведоха 1000 лева. Управителя на фирма Полидей, господин Ваклинов, приведе 3000 лева. Прокредит банк 2000 лева. От 8 май до днешна дата са постъпили DMS с текст Марта над 6000 броя. Кмета на община Карлово доктор Емил Иванов, негови лични средства 1000 лева. Господин Пламен Славов, новоизбран депутат от Коалиция за България, приведе лични средства. И ще предоставя възможността на господин Стойо Карагенски, председател на Общинския съвет, да обяви и той каква сума Общинския съвет, нашите избранници, и те гласуваха и приведоха по сметката на Марта. Здравейте, приятели! Позволявам се да се обърна към вас по този начин, защото тази вечер идеята да сме всички тук заедно ни е сприятелила. Идеята е да помогнем на Марта в събирането на тези средства. Преди седмица се срещнах с ученичка от СОУ Христо Проданов, която ми запозна с идеята за организирането на тази благотворителна вечер. Реагирахме бързо и с решение на Общинския съвет отпускаме сумата от 3000 лева, като продължаваме Общинска администрация, кметовете на населени места, Общинския съвет в събирането на средства.
Искам да се обърна към родителите и към Марта. Виждате, залата е пълна. Това са ваши приятели. Повече вяра, добрите хора в Карлово и в Карловска община ще помогнем по-бързо да се събере тази сума. И аз съм убеден, че всеки един от присъстващите в залата, със своите приятели, в своите семейства, ще намери начин да продължим тази кампания, защото сумата не е малка. По-малко от месец тази зала отново беше пълна. Тогава ни събра малката Ева. Може би в период от 3 до 4 месеца сумата от 30 000 лева беше събрана и тя отива да се лекува в Истанбулска клиника. Аз съм убеден, че много скоро ще дойде момент, в който тази сума, за която ние научихме в началото, ще бъде събрана. И още веднъж към всички вас, нека с нашите действия да помогнем това наистина да се случи час по-скоро. Благодаря на всички, които изпълниха залата. Радвам се, че толкова добри хора ни събра тази вечер. Още веднъж благодаря. И не на последно място, ако още веднъж ще извинявам, ако съм пропуснал да спомена някои от дарителите, и политическа партия Атака също приведох онзи ден преди изборите 3000 лева. Още веднъж благодаря, мили карловци, предайте и разнасяйте тази благородна идея сред вашите близки, сред всички онези, които имаме добри сърца. Аз съм убеден, че в такива трудни моменти българина намира сили и упование в себе си и това е една от каузите, по които можем да се обединим в тези трудни времена и да се помогнем едни други. Давам думата на майката на Марта да изрази своята благодарност. Благодаря на всички присъстващи, на всички, които са съпричастни с нашето семейство в проблема на Марта. Едно огромно благодаря от цялото семейство. Мисля, че повече. Дами и господа, сумата, която събрахме от следобедният концерт и от вечерния концерт, е в размер 4018 лева. Благодарим на всички, които станаха съпричастни към нашата кауза. Да помогнем на Марта. Приятна вечер и отново благодаря.